Много шукаритетна мехлюзина имаш, бате. Батко, и много хубав пежама имаш. Мерси, чаршаф ефенди. Ти да умреш, аз да живея. Тръгнал съм да купувам, хабиби. Евала, ашко съм. Господине, то реално аз продавам тук къщите, аз съм брокера. Заповядайте да ви покажа първи мир. Реално най-хубавата ни част е гледката, тук ще ни е първия. Абе, двамата се разкарайте оттам, то от вас един лев не остана. Ей, то скат, вземи да вика, имам чуш, само майка му го обича. Ай, ще ви се на... Какво има, хабиби? Защо си тъжен? Какво ти кажа, Араб Ефенди? Както съм дошъл и почнах тук на този обект, работа хич не върви. Ние, арабите, много щедри хора. С какво да ти помогна? По принцип, сряда и петък нямам ко да мандръсам. Да не мога скъсаш две от твоите и да... Няма проблем, хабиби. Само да питам мама. Мамо! О, сине мой, не бъди идиот. Банкер Хил ми купи име. Шпич, заеби жените. Баща не ти ли трябва?